27 юли, портфолио Фарм 2018, в землището на село Тръстеник, област Русе. Домакин е известната кооперация Зора с председател инженер Росен Коев. За поредна година Пионер Семена показва на това демополе превъзходството си в селекцията на царицата на културите, царевицата, и при другата важна култура в региона – слънчогледа. Пълното портфолио в двете култури, представено тук, дава възможност на земеделците да изберат най-подходящите хибриди за своите полета. Трудна задача, бихме казали, при толкова много високодобивни хибриди в царевицата. Аквамакс селекцията и останалите, които също дават отлични резултати. От 100 до 600 по ФАО. Всеки хибрид е с уникални качества, които го правят фаворит на пазара в своя сегмент. В края на юли тази все още зелена царевица дава надежда за много висок добив – над 1,5 тона. Кое прави хибридите на Пионер номер едно в избора на земеделците? Какво ново да очакваме от селекционерите при царевицата и слънчогледа? Отговор ни дава това образцово демополе. Царевицата, както знаете, е царицата на културите, тъй като е една от културите, която най-динамично се развива в климатични условия, които ги имаме днеска. Много валежи, с хубава агротехника, с хубаво торене. Както виждате, навсякъде царевиците края на юли са зелени, без да има никакво прегаряне на листата, за разлика от 2017 година, когато по това време, може би, повече от 50% от листата вече бяха прегоряли, поради това, че миналото година нямаше валежи. Но, какво представяме от царевицата тук? Царевицата представяме две групи хибриди, така наречените Аквамакс, и останалите са не Аквамакс. Характерното за Аквамакс хибридите, това е направление в селекцията на нашата фирма по отношение създаване на нови хибриди, които са с повишено ниво на сухоустойчивост, т.е. да дават по-висок добивен потенциал при сухи условия, като де-факто при тези сухи условия растенията усвояват максимално ефективно водата и хранителните вещества. Как се постига това нещо? При селекцията на съответните хибриди Aquamax имаме по-бързо покълване и поникване, спрямо не Aquamax. Второ, по-дълбоко развита коренова система. Трето, при сухи условия се затваря устицата, така че се запазва влагата вътре в растенията, тя не се изпарява и т.е. растенията има достатъчно влага за развитие при тези неблагоприятни климатични условия. И отделно четвърто, по време на опрашване и оплождане се постига почти 100% опрашване и оплождане, благодарение на това, че се е запазила влагата в растенията чрез намалената транспирация. Тук има 7 Aquamax хибрида. Де факто идеално развитие на хибридите може да видите не по един, по два кочана на растение, които са абсолютно съпоставими по отношение на размер, брой зърна вътре, което е предпоставка за висок добивен потенциал. Втората група хибриди са не Aquamax, те не са включени в тази група. Де факто един хибрид, за да влезе в Aquamax групата, трябва да минат при специални тестове по отношение сухоустойчивост при различни климатични условия. И другото нещо е, че разликите в суха и в влажна година трябва да бъдат минимални. И при всички положения по-висок добив спрямо не Aquamax хибридите. Хибриди от група FAO 100, 200, 300, 400, 500 и 600. Разбира се, и на Aquamax хибридите имаме от всичките тези групи. За не Aquamax хибридите имаме няколко нови хибрида, които в бъдеще ще заменят старите ни хибриди от така наречената класическа селекция. Това са тук 0164, 9874 и 9757, а от самата страна имаме един нов хибрид 0312, де-факто 4 нови хибрида, които ще влязат в практиката следващата стопанска година, 2019, които са в група 300 и 400. Най-характерното при селекцията на нашите хибриди е, че повече от 2/3 от хибридите ни селекцията е направена така, че листата стоят почти изправени, което спомага за увеличаване процеса на фотосинтезата и оттам подобряване храненето и усвояването на хранителни вещества, респективно по-висок добив. На полето представяме слънчогледи от трите технологии на отглеждане – конвенционална, експрес и Clearfield. Пълно портфолио на слънчогледовите хибриди и поранна зрелост. Абсолютно всички хибриди са устойчиви на всички раси и мана, включително най-вирулентните M9. Абсолютно всички хибриди са устойчиви на раси сини китки до раса G, с изключение на един H6118, който е високо олийнов. Но за щастие в Русенски окръг нямаме синя китка, което не е проблем. Всичките хибриди са високо
добивни, с много бързо начално развитие, с много високо масено съдържание, определена толерантност на болестите, но за всеки един хибрид това е строго индивидуално, така че, примерно, давам разлика, BB01 шарения слънчоглед е малко по-чувствителен на болести, затова при него задължително препоръчваме използването на фунгицид 10-12 лист профилактично, за да няма проблеми след това в по-късна фаза, когато определени болести се появяват в фазата край на бутонизация, начало на цъфтеж. LE25 хибрида е най-отглежданият хибрид в България. Повече от 30% от площите са слънчоглед LE25, говоря от цялата площ на слънчогледа, а при царевицата този рекорд е на хибрида P0023, който е от Aquamax групите. Това не е случайно. Ако въпросните хибриди, респективно и другите, не са с висок добивен потенциал, земеделците нямаше да ги отглеждат и де-факто нямаше да бъдат пазарни лидери, което е благодарение не само на нас, че представяме такива хубави продукти, но и че земеделците са убедили, че ние представяме нещо хубаво и благодарение на това са пазарни лидери. От слънчогледите, новите хибриди, които в момента ги представяме, имаме един нов конвенционален слънчоглед LL125, който аз поне се гордея, че е селекция на български селекционер, който работи за нашата фирма и де-факто този слънчоглед се отглежда не само в България и в други държави. И втория нов е експрес слънчоглед, който е под кодов номер, все още няма официален номер, предвид това, че хибридите на Пионер са с абревиатура на букви и цифри, но той е под кодов номер експериментален. Защо ме е достигнал до тая фаза да се слага на демонстрационните полета, той ще е с висок добивен потенциал, както се казва, дори по-добър и от внедрените до момента в практиката хибриди. Новите хибриди в Царевица са с 4, това са 0312, 0164, 9874 и 9757. 4 нови хибрида в група 300 и 400. Най-подходящи хибриди. Слънчоглед. При всички положения два хибрида за тези хубави черноземи, които имаме тук в Русенския регион. При слънчогледите категорично на първо място препоръчвам едновременно в някакво съотношение, дали ще е 50 на 50, 60 на 40 или максимум 70 на 30, LE25 и LE99. Разбира се, може да го сложат и LE113, който е най-ранния и става и за втора култура. При царевиците категорично отаква макс хибридите. На първо място 9241 и 0023. Единият е ФАО група 380, вторият е ФАО група 450 с изключителен добивен потенциал. Оттам нататък страшно много варианти, които могат да бъдат заместени, но де-факто моето мнение за най-добрите хибриди са това и като препоръка за отглеждане в този район. Традиционно провеждаме съвместно с Пионер и Дюпонт портфолиото за поредна година. Днес представяме резултата от работа и от потенциала на хибридите. Месеидбата беше направена в края на месец април. Един не много благоприятен срок по агротехническите изисквания, но така или иначе пък природоклиматичните условия бяха в засушлив период. Този опит хвана много малък такъв период. И виждате какъв е резултат. Определено фаворита при царевицата ни е 0312, при слънчогледите е LE99. И в масовите посеви, нали, към момента състоянието на културите е това. Основно и работим с BB01 като масов посев. Това, което представят хибридите като потенциал, нали, е много засилен въпрос на наистина на правилно се производство и на правилна агротехнология. Новите хибриди, които ги представят тук, са малко, така че техният потенциал ще го покажат в бъдеще. Ние сме малко традиционалисти, залагаме на изпитаната марка, нали, и което смятаме, че е успеха на зърнопроизводството. Към момента ми е трудно да кажа, дори бих казал, че и не искам, защото миналата година също бяха много добри добивите. Една градушка на 5 септември просто ги редуцира, но като потенциал това, което е, смятам, че царевицата около 1500 кг ще се завърти средно добив.